Закръгли 24259 до най-близката стотица. Ще откриеш, че решаването на тези задачи е доста лесно, но искам да помислиш какво означава да закръглиш до най-близката стотица. Ще начертая една числова ос и ще отбележа стотиците на числовата ос. Може би имаме 24100 и после отиваме на... 24200, после на 24300, а после до 24400. Мисля, че виждаш какво имам предвид, когато маркирам само стотиците, увеличавам с по 100. Къде на тази числова ос стои 24259? Ако погледнем числовата ос, изглежда е по-голямо от 24200 и по-малко от 24300. Имаме 259, така че ако това разстояние тук е 100, тогава 59 е ето тук, така че нашето число е тук. Това е 24259. Когато някой поиска да закръглиш до най-близката стотица, буквално ти казва да закръглиш до едно от тези нараствания по 100 или да закръглиш до най-близкото кратно на 100. Ако го погледнеш просто така, ако го прецениш на око, ще видиш, че това е по-близо до 24 300, отколкото до 24 200. Когато го закръглиш, закръглиш до 24 300. Ако закръглиш до най-близката стотица, отгоре ще е 24 300. Това е разбирането за това, защо се нарича най-близката стотица. Най-близката стотица е 24300. Но всеки път, когато решиш такава задача, не е нужно да чертаеш числова ос и да преминаваш през целият този процес, въпреки че може да искаш да помислиш за него. Един по-лесен или може би по-механичен процес е буквално да погледнеш числото 24259. Искаме да закръглим до най-близката стотна, така че поглеждаме мястото на стотиците. Мястото на стотиците е ето тук, когато закръглим. Това означава, че не искаме никакви цифри. Искаме след мястото на стотиците да има само нули. Поглеждаш на мястото, което е с едно по-назад от мястото, до което закръгляш. Това е мястото на стотиците, така че поглеждаш петицата тук и, и ако това число е 5 или по-голямо, ако е 5, 6, 7, 8 или 9, закръгляш нагоре. Ако е 5 или по-голямо, закръгляш нагоре. Нагоре. В този случай тук имаме 5, така че закръгляваме нагоре. Това означава да отидем до 24 000, 000 и щом закръгляваме нагоре, правим двойката на тройка. 2 на 3. Увеличаваме с едно и закръгляваме до 24 300. Това имаме предвид под закръгляване нагоре. 24 300. И просто като контрапример, ако имах 24249 и исках да закръгля до най-близката стотица, щях да си кажа, добре, искам да закръгля до най-близката стотица. Нека погледна мястото на десетиците, това място, което е с един ред надясно. То не е 5 или по-голямо, така че ще закръгля надолу. Внимавай, когато закръгляш надолу. Това не означава. Да намаляваш тази двойка буквално означава, че ще имаш само двойката, просто премахваш всичко след нея. Тогава става 24200. Това е процесът на закръгляне надолу. Ако закръгляш нагоре, това става 24300. Логично е. 24249 ще стои някъде тук. Така че ще е по-близо до 24200. 24200 ще е най-близката стотица, щом закръгляваме надолу в този случай. За случай в задачата 24259, най-близката стотица е 24300. Закръгляме нагоре.